Ферма за аспержи. Ето го и втория етап от почистването на нашите полета на аспержите. Ето това е, премахваме тези пластмасови колчета и навиваме многогодишния маракуч. Ето с тази машина. Ето, навити са. И ги прибираме. И напролет, след като обработим самата земя, пак се ги поставяме на същите места. Едно уточнение за някой, който не е навил многогодишен маракуч. Значи много са важни условията, при които се навива маракуча, защото ето сега ще ви покажа. Температурата трябва да са положителни, маракуча трябва да е леко на град, да е омекне, защото когато е твърде твърд или твърде мек, се пречупва по този начин и след няколко пречупване така, този маракуч в продължение на времето се пука точно там, където се е прегънал. За това температурите трябва да са положителни. Когато ви навивате в есенния зимния сезон, трябва да има слънце, да може маракуча да е леко мек и да е гъвкав, да може самата машина да го навива добре. Когато е лято, лятото е обратното. Лятото не трябва да е много топло, защото той твърде много омеква и е много гъвкав и много бързо се пречупва. Затова много внимавайте, когато се навивате многогодишния маракуч.